Моята дуплика е, че текстът, който точно преведох, там завършва с точка и то беше потвърдено. Идеята, това, което ние твърдим, българите искаме всички, да отидеме във Франкфурт, в Европейската централна банка и да покажем някакво решение, че банкерите от цяла Европа няма мърдане. ГЕРБ и коалиционните партньори са ги задължили курса да е такъв. Ма те наистина много се смеят. Благодаря ви.